Преди около месец експерти са установили новото местообитание на планинския трипръст кълвач. Според статистиката, видът може да достигне до 90 представители. Средно гнездовите двойки са 130. Трипръстия кълвач е забелязан в парков участък Якоруда, национален парк Крила, местност Калдарица. Колко гнездови двойки има? Ами на това място най-вероятно една гнездова двойка, а като цяло в Национален парк Крила имаме информация за около 15 гнездови двойки. Трипръстият кълвач не е забелязван в Рила планина от няколко години. Той има характерно оперение, като най-отличителният му белек е жълтият цвят на перата, разположени върху главата му. Има три пръста на краката си, откъдето идва и наименованието му. Популярен е още и като естествен санитар на гората. В страната са оцеляли само около стотина двойки от вида. Унищожени са техните местообитания. Горските стопанства или строителство в горите, изсичане на стари гори, изсичане на изсъхнали дървета. Те се наблюдават там, точно там, където работи върховия короят и други подобни вредители върху горското стопанство. Ако популацията на трипръстия кълвач беше по-висока и в едно съхнещо петно нападнато от върху корият или друг вредител има поне две двойки от трипръстия кълвач, това петно би било ограничено само от работата на кълвач. Нарастващата популация на защитената птица ще осигури баланс в природата.